И здравейте на всички, аз съм Среланцелот77 и това е моето Майнкрафт оцеляване, първи епизод от поредицата и първият ми епизод изобщо, в който ще кача в YouTube. И да, това ще е моето, както казах, Майнкрафт синглплеер оцеляване. И да, тук що създадах света и да започваме. Най-важното е да съберем дърво. Клиповете ще гледам да не ги правя много дълги. Защото... просто ще гледам да не ги правя много дълги. Да. Сега събираме дравче. Колко е дълго това дърво, бе? Тъй. Сега... achievement. Отворих си инвентара. Тъй. Да се направим там кирки, работи... Опа. Тъй. Ще направим първо само дървена кирка и после ще правим каменна брадва и така. Да. Защото според мен няма смисъл да правя дървена брадва, като може след няколко секунди да се направя просто една каменна. Повече време ще издържи и без това. Да. Се направим там каменна кирка, каменен меч, каменна брадва. Мисля, че толкова ще стигне сега. Тук има вода. Ей, много съм добър. Чакайте да го запушим. Тъй. Кирка. Една брадвичка. И един меч. Те ще си ги наредим. И... тикви! Аз ги видях преди малко. Тъй да взимам малко храна. Ще ни потрябва. Това мисля, че е такова храм, такъв. Нали има такива храмове вътре, в пустинни храмове на Херобрайн. Спомням в Байон, такъв, как се казва този Байон? Нямам си идея. Чай са тук Дил Пишада Roofed Forest. Сега той не трябва да ми даде някакви гъби нещо. От я знам. Да, ето пуска гъби. Трябва да щупя не ми трябва просто. Събрах тук пък. Ще сега видим това дали там е храм. Ако не е храм, ще се върна да събера малко там от другото дърво. Трябва ми sugarcane. Така. И това май е храм. Или не е. Или е. Или са просто някакви рандом блокове. Яко. Много яко. Просто гледайте. Във въздуха се седи някакво рандом блокче. What? Какво става тук е? Ми зареждат чънковете. Момент. Така. Ете. Всичко са. Прави. Ги връщам пак и толкова. Да. Продължаваме. Оле, нямам храна ли? Чайте сега. И точно за една печка. Си изпика пържолите и отивам през това време да събера дърво. Така. Да, ще снимам клипове в Майнкрафт сервери, нали, ще снимам оцеляването. Може да снимаме на някои други игри, ако искате дайте предложения, но все още не съм сигурен.
Нещо, гласа ми е паднал. Да. Така, колко дърво вече имам? 10. Ма то това е от другото. Ще съберата и малко дърво да имам такова. От този вид. Сега добавих още колко видове дървета. Преди имаш само 4, сега има 7. 8, да знам. Вече нямам храна. Ще отида да убия уния прасета да сложа да се пекат. Ще взема да умирам. Да. Секунда. Да, пишат ми в момента, искам да говорят, да играем. Един приятел просто ми пише. Да, добре, стига де. Не разбрали, че не мога сега. Оле! Айрон, супер. Така да кажа, оле, паднах и взех айрон. И сега как ще се кача? Дърт. Просто перфектно. Супер, точно. И пак не е точно. Да, бързо да взема храна, че нямам вече 2 бучета. Да. Взема да ям. Така. Ще сложа малко и такова дърво, да се изпече и отивам да взема малко вълна там, защото ще ми трябва вълна за легло там. Работи. Просто ще убийте с прасета. Гледите падат направо като... Аз косе едно имам много бак на меча. Бас, якото. Да. Може би този епизод няма да е много дълъг и интересен, но... Но със сигурност следващите епизоди ще вече са по-дълги. И по-интересни, естествено. Това няма го взимам. Ето там от другите дървета, такива какви бяха. Не джунгови ми... Савана. Саванини дървета. Не знам как се превежда точно дървета. Какви дървета са. Опа. Станали ли са? Станало е точно. Ето че да изпечем айрана и трябва да отида потърся малко кол. Да изпечем този айрана, ще се поразходя още малко така. Вау. Как бъгна. Ще се поразходя още малко да видя дали няма нещо по-така. Бивам прасета. Айде. Тук ма спална. Сида на уроде. Не знам. Сложих някакъв рандом. Писах има спална тук. Да. Ще продължим нататъка. В смисъл. Нататъка ще тръгна нататъка, няма да вървя насам. Да. Става вечер и аз нямам вълна и нямам за легло и трябва да прекуся пустината, а като се спалнат мобове, това не е лесна работа. То сайран ще го пазя още сега, за сега, после може би ще си направим мечове там и работи. И да тръгваме. Да.
тук може би ще го забързам, но... Да. Аз пък много намерих откъде да се кача. Вау, много яко не ми зареждат чънковете. Вижте как е, бе. Какво става тук? Какво става тук? Защо? О, летящ крипър. О, там виждам овце, супер. Вълна. Само крипъра да не ми гръмне на главата. Добре, защо така не ми зареждат чънковете? Майко! Струва ли се едно вълна на 3 крипъра ми гръмнат отгоре? Всъщност те ще убият тя чай. Първо мога ги примамя. Един по един да ми дойдат. Влезте ми един по един, бе, по-спокойно е моите. А тъй, виж са убийте взаимно. О, барут супер. Yes. Оле, колко барут взех, бе? 4 барут? Брих. Айде, с Богом ти и на теб. Трябва ми сега само още едничка. Айки сте с крипове, бе, за ко само крипари. Добре. Защо не ми зареждат чънчетата? Добре, нямам си идея. Вижте как изглежда, като не зареждат чънковете. Добре, там виждам още една овца и може би след... О, тук има доста овце, така че това е добре. Само, че има и доста мопчета и ми трябва само една овца. Само една овца ще отвлека. Спокойно е, чао. Махам се, махам се. Оставете ме на мира. О, тук има много такова прасета. Добре, тук някъде ще си сложа... О, магарата ли са това, бе? Ой, кокошки. Ой, паяци! Тактика. Тук. Само, че ще има да умрам. Преди да отбия малко кокошки. Гати якото как не ми зарежда чънковете обаче. Трябва да го оправя сега. Бързам в момента малко. Добре, вижте сега как се вижда сега лавата, всичко. Цено X-ray. Като се доближа до него, чак тогава са... Чай, аз да не съм сложил... Оф, не бе. Оф, не знам просто защо, какво правя. Да. Бе, тук колко крипър има? Чакай, ще взема малко и такова дърво. Назад! Мой! Тъй, мисля, че ми щупи дървото. Не! Назад! Така. О, скелети не ми се занимава в момента. Значи трябва да се намеря и тук да си изкопая някакво място и да вляза да ме оставят намират тези зомбита. Ах ти гадните зомбита. Ще ме оставите ли намира, бе? Тъй... Чай сега, такова дърво ще го направя, защото не знам някакво такова. Какво? Къде? Верно, тя пък такава. Ей, най-сетне. О, аз съм на български ли? Супер, евала. Днес е нов ден за нови приключения. Не, бъскам се. Умрете, зомбита, умрете. Така. На мен обаче продължават да не ме зареждат чънковете. И продължават и нямат намерение да спрат. И сега примерно и тук може да се появи някаква планина изведнъж. И то горе-долу също хълмче планина. И на мен ли ми са привидяли под земята имаше праси, не знам. Явно няма нищо интересно за сега. Трябва да минем и този баям. Смисъл, аз обичам повече такива деца празни. От другата гора, дето е Оаклуда. Такава гора.
Не знам точно как се казва. Чай да видим как се казва този байам. Савана, да. Ето точно, савана. Мога да вляза тук долу да видя дали има нещо от сорта на три скелета, майко, къде са, надъних и аз, бе. Вижте, те скелетите почнаха взаимно да се убиват. Това не беше ли кол? Стори ми се, че видях кол. Както и да е. Ето изход. О, кол. Супер. Аз не оставям нищо, всичко вземам. Особено сега. Нямам нищо в момента, зато и... Така... Взимаме кола. И пак пустиня. Сериозно ли? Тъпото е на новите версии, че байамите се сменят постоянно и много бързо и направо ужасно бързо те са сквидове, бе. Ужасно много бързо се сменят постоянно и я знам. Сега вече почнаха поне почнаха вече да ми зареждат чънковете малко. Ще взема шугаркейна, защото ми трябва. Огладнявам бързо обаче. Нормално, като спринтвам само. О, аз имам 22 неизпечени паржоли. Добре, сега, какво е това? Пустина и тук някакъв дърт лепнат. Може би това е пътят. Пътят към успеха. Или се връщам обратно, или това е пътя към успех. Вау. Какво е това, бе? Някой има ли тук? Ехо! Чайте сега. И те ще направим... Да се подсигурим, бе. Не изкочи някой зомбак. Някой зомбенце. Зомбенце. Чуми са сякаш, чайче. Мюзик. Малко да го увеличим. Нали да се чува, ако случайно някой скелет или крипър тръгне зад мен, да ми идва, де. Или зомби, също. Да ги чуя по ние. Защото веднъж и така се бях спрял звука на друг свят и копая си и няколко крипъра зад мен и бам. И следи от Ендърман видях. Ама сега няма да слизам додолу, защото да не вземи да стане някой фейл. Да. Сега се кача откъде дойдох. Сега ще измисля най-готиния път. Дам, бам, бам, бум. Добре, аз искам се махна от пустинята, то само пустиня. Защо? Защо? Мога да разбера защо. Да там идва някакво, тук е направил някакво супер тъпто. Трябваше да събера пясък докато съм в пустинята, ама... Сега да правя още лопати, работи. Айс, коста тук е. Добре, тук още пустиня, още... Там идва савана. И пак почнаха чънковете да не ме зареждат. Явно в пустинята нищо ме зареждат. Вау, добре, значи тук нямаше нищо и изведнъж бам, се появиха някакви стени огромни. Абе, какво става тук е? Добре, те ли са да кача? Сега ако ще ми падне пясък отгоре. Тъй. Ха. Фак. Не. Добре. Това беше гадно. Тъй.
би не трябваше там в началото, където на спална, може би там трябваше да се останем. Не знам. Сега тук ще събера малко такова дърво. Или пък не. Не ще събера. Не знам. Уф. Ще събера малко дърво и ще оставя месото да се пече. И мисля, че намерихме от хубавото дърво, което аз обичам. Да. Оставим малко. След малко ще спирам клипа, защото казах, че не искам да стават много дълги. Може би... този епизод ще е някакъв търсене на място за живеене. Защото само обикалям, нищо не правя и общо взето това. Да, другия епизод може би ще продължа още малко и ако намерим някакво подходящо място, просто ще се живея в саваната и това ще е. Чай сега къде се оставих печката? Ето я.